Айде, лютеничката е готова. Да покажем бурканчето отблизо. Какво представлява? Тъй отдолу. Домашна лютеничка. Мажеш, едеш и ревеш. Благо, цела зимника. Ето. Кой не е ходил на моренце, виж къде си влага паричките. За зимника. Нема моренце, ама си прикара Михаилчо с много труд и пот. Си подсигури зимата и ток, и вода да нема, и какво и да нема, храна има. За цела зима подсигурихме. За моето семейство имаме. Ето ги. 45 бурканчета. Домашна лютеничка. Благинка. Те ми казанчето да изтинат и прибираме в мазето. Ето. От нашето домашно доматче. И все още има големи доматки. Има. Не отказват се. Не се отказват, не се предават. Има. Настръкче по около 4-5 кг от големите, ама радваме се и на това. То за първа година е добре. Ама ме мина много. Я да дигнем ръката. То мога да удари 3 метра. Така. Момент. Да го видим. Къде съм аз? Къде е домата? Я да видим напред. Какво става? Я да видим некое големо. И такова момент. Що не мога да снимам? Има. Дай Боже и до октомври да има. Дай Боже. Ама тази година Господ дал на всички в изобилие. Всеки е имал акъл да си тура домашно. Дали било консерва, дали доматки, дали паприкаш, дали лютеничка, дали сропотамото. Пак става. Това си е перфектна зимника. Ние не давахме 1500 евро за море, но за сметка на това подсигурихме си цялата зима. Фото и да нема, и пари да няма, и война да има, и бомби да има, фото и да има, ние минимум за 6 месеца сме подсигурили зимата. Картофки, лук, абсолютно всичко. Сега дай Боже и грозденцето да дойде, и малко винце, 6 месеца да се бият бомби, каквото искат да се бият. Михаил с много труд и пот е затегнал зимата. Дай Боже всеки, ако може да се стегне, защото тази зима ще е много трудна. Да минем от другата страна. Да покажем, като за последно, че сигурно другото снимане вече, не знам каква ще бъде. Че троши всеки ден лютеница, туршийка. И тук там има. Добре. Имаш един много голем, може би килограм го търся да го снимам. Не е това. Къде ти идея тебе? Бомби. Моите бомби. Моите гранати, лимонки. Моите лимончета.
Охо, коти. Мали, тук са 2 стръка. 6 домата по половин кило. Мале. Браво, Михайле. Много труд. То вече удари догоре 3 метра. 1,90, 3 метра догоре, баш средата, 3, значи 2,80 излъгах. Оня 3 метра. И си продължава, си фръга след това, ако 4 метра, това ще разседе 4 метра. Ако има 4 метра височина. Лек ден, това е от мен, видеото стана много дълго. Хубав ден ви желая, бъдете живи и здрави. Трудете, обичайте се и се стягайте. Зимата е дълга. Всичко хубаво.